Ако имате свободно място в дома или градината си, силно препоръчваме да засадите грозде кралица Нина. Този сорт не изисква решетки или подпорни конструкции. Плодовете растат директно върху главния ствол, което го прави изключително удобен за отглеждане. Този сорт може да дава плодове до 3 пъти годишно или 2 пъти годишно дори и в по-хладен климат. Известен с изключително високите си добиви, тънка кора, сочност и липса на семки, той е идеалният избор за домашно градинарство. Засаждането на грозде кралица Нина е изключително лесно. След като получите семената, просто ги разпръснете въгъла на малката си градина или в саксия и ги полейте обилно. Скоро ще можете да се насладите на прясно, сладко, хрупкаво грозде, напълно без никаква тръпчивост. Това грозде е богато на витамини, притежава деликатна текстура и е пълно със сок. Еднократно засаждане дава реколта година след година, което го прави наистина възнаграждаваща инвестиция. Сега е най-подходящото време за засаждане. Ако пропуснете този двумесечен период за засаждане, ще трябва да чакате още цяла година. Кралица Нина е евроамерикански хибриден сорт грозде, известен с изключителната си адаптивност и устойчивост на болести. Плододава 2 пъти годишно, расте бързо и е изключително лесен за поддръжка. Когато озреят, плодовете придобиват наситен, богат червен оттенък, наподобяващ искрещи рубини. Ако имате малко домакинство, ви съветваме да не засаждате твърде много лози. Предвид огромния размер на гроздето, твърдата му месестата част и свежата сладост, съчетани с пълната липса на тръпчивост и изобилие от витамини и сок, огромният обем на реколтата може да се окаже твърде голям, за да го консумирате наведнъж. То се гордее с уникален вкусов профил с фини нотки на флорален аромат, ягода и фино вино, истински връх на вкус в света на гроздето. Ако сте любител на гроздето, не пропускайте тази възможност. Можете да направите поръчката си чрез линка подолу. Поръчайте сега, за да можете вие и вашето семейство да започнете да се наслаждавате на това прясно, сладко и вкусно грозде възможно най-скоро.